Запознайте се отблизо с една успешна биоферма с над 2000 овце майки и подрастващи агнета. Националната кампания Биоорганик популяризира добрите практики в биологичното земеделие. Благодарение на нея био овцеферма Камелия Василгетов в град Долни Дъбни, край Плевен, отвори врати за посетители. Събитието е организирано по проект Cap Green Zone Bioorganic, реализиран от AB Communications EOD с финансовата подкрепа на Европейския съюз. Собственик на биофермата е един от най-дългогодишните зърнопроизводители у нас, Венцислав Върбанов, и бивш земеделски министър. Заповядайте! Първото нещо, с което той се похвали, е наскоро реализирана инвестиция, свързана с вентилацията в помещенията. В България има няколко такива типови проекта. Вижте колко високо е билото, дадена една височина и този куминен ефект, който като се свъдат шторите, постоянно се обръща въздуха, животните дишат изключително чист въздух. Това им дава една възможност да са здрави, нали? И хората, които работят вътре също, не по-приятно се работи в такава обстановка, отколкото в обстановка, която всичко мирише на амоняк. Много просторно, много е свеж въздуха. Това е благодарение на височината, която има сградата и отворите, които позволяват да създаде така наречения куминен ефект и въздуха е по естествен начин да се пречиства. Хигиената във фермата е на изключително високо ниво. Почти ежедневно се освежава постелята на животните в огражденията и пътеките между тях. Остатъчният продукт от животните се изнася на нивите на земеделеца за отглеждане на зърнено-житните му култури. Бъдещ идеен проект предвижда линия за компост, с който да се торят биосертифицираните площи с царевица за храна на питомците в двора. Тука физическият труд е доста свит. Всичко е механизирано. Над 15 години е работено с поглъщателно кръстосване с кочове Асаф. Животните са издръжливи и приспособени за ареала. Антибиотиците като възможност за лечение тук не са разрешени. Фермата ни е сравнително нова. Те сгради са направени 2018 година. Първо и цялата идея е да се създадат максимално добри условия за живот и условия за труд на хората. Храненето се осъществява с фуража в раздаващо ремарке, а фиксатори помагат за инвентаризация на стадото. Има внедрена технология за пречистване на водата. Защото от изключително значение водата да бъде качествена. Водата се структурира и минава през съответните филтри, за да е чиста. Доилната зала е на много високо технологично ниво. Лесно е за персонала и на животните е осигурен комфорт. Едновременно могат да бъдат обслужени 72 животни. Смея да кажа и да твърда, че продукцията ни е с изключително качество. Въпреки това, пазар за биопрясно овче мляко няма. Нашето млеко се изкупува като обикновено овче мляко, за което разхода, който влагаме и прихода, който получаваме, ни не се съвпада. Зато и желаем, ако може, биофермите да се развиват и да има изкупуване на биомляко, за да бъде и за нас прихода добър. С цифрите нещата стават зле. Биологично мляко не се търси или ако се търси на такава цена, че по-добре да се продава като небиологично, защото разликата от 10 стотинки не покрива високите разходи, които струва това мляко. През последните няколко години не само биофермите се свиват, а се просто фермите. Една голяма част от работещите ферми бяха ликвидирани. Именно заради тия изкупни цени. И продължават да се ликвидират ферми в България заради ниските изкупни цени на млякото. Сега в момента масово млякото, овчето мляко се купува по 2 лева, което е чиста подигравка с труда на хората.
Защото тук няма събота, няма неделя, няма нова година, няма празници. Тия животни трябва да бъдат обгрижени, трябва да бъдат обслужвани. Аз за първи път съм в биологична ферма в такъв мащаб. Спокойно може да се нарече промишлен тип на производство. Наистина много ми хареса, създадени са много добри условия. Личи се, че животните са, се гледат добре, което е другата важна цел в биологичното животновътство. Животните са видимо спокойни, видимо здрави. Чухме за една добра продуктивност, така че наистина живее успех.